Добро утро! 5 април пътуваме за София за Европейското по спортни танци. Надяваме се да вземем медала. Пожелайте ни успех и ще се видим малко по-късно. Здравейте, аз съм състезателката и се казвам Десислава Владимирова. Тренирам в клуб Артефакт и съм безкрайно благодарна на моите треньори Татяна Македонска и Люба Валентинова за отделения труд и отделените нерви. Готова съм днес да ги пия всички. В момента отивам на прическа и грим, след което се обличам в костюмите ми и започва състезанието. Ще се видим направо там. Благодаря ви от треньора на момичета. След този кръг готовност да имат млади надежди до 7 и до 9 години. През 7 годишните едно момиче ще играят заедно с 9 годишните. Това е още веднъж готовност млади надежди до 7 и 9 години заедно. Втори танц за момичето на подиума. Чайте! Благодаря ви, треньора на момиче с номер 157 присъдията по ограничение. Повтарям още веднъж 157 присъдията по ограничение. Ние продължаваме напред, както ви казах и преди малко, млади надежди до 7 години, 180. Нека да ги аплодираме на
Започваме с първата група. Дебют соло до 7 години. Оказва се, че съдиите са били доста затруднени в определението на вашето класиране, след като са класирали абсолютно всички 7 момичета на първо място, така че ще моля поименно да заповядате. Нели Спасова, Dream Team София, Виктория Нинчева, Magic Step, Яна Ванкова, Dream Team София, Карина Петрова, Megadance, Александра Цветанова, Dream Team, Диана Младенова, Magic Step, Ава Петрова, Infinity Team и Мила Чанкова, Impulse. Заповядайте всички за награждаване. Ще помоля родителите да излизат и да минават пред камерите. Снимки от където сте застанали, без да стъпвате на този подиум. Има телевизионно заснемане, за да ви пречите на операторите. Благодаря ви още веднъж. Продължаваме с дебют соло до 11 години. Заповядайте, момичета, може да излезете вече от столбичката, импровизирания подиум. И тук трите момичета: Теодора Михайлова от Art of Dance, Антонета Цветанова, Dream Team и Сияна Оренда от Infinity Team са на първо място и трите момичета. Заповядайте. Благодаря ви на вас, момичета, да ви пожелаем успех в следващите състезания. Продължаваме с соло дебют до 9 години. И тук всички момичета се класирали на първо място, именно ще ги избори, за да могат да вземат място да получат своите награди. Карина Теребашева, Megadance. Александра Георгиева, Мега София. Меган Василева, Infinity Team. Адриана Дамянова, Impulse 2008. Ивайла Вътева, Артефакт. Айлин Арделиева, Impulse Велиград 2002. Александрина Цветанова, Dream Team. Алиса Николова, Megadance. Ева Стоянова, Dream Team. Нели Спасова, Dream Team. Моника Станкова, Art of Dance. Елена Манолова, Megadance. Яна Ванкова, Dream Team и Матея Терзиева, Infinity Team.
Аплодисменти още веднъж за тази група момичета. Продължаваме с до 13 години. Благодаря ви, момичета. Юлиана Филипов, Артата Денс, Ноела Кунчева, Бега София, Михаела Димова, Мега Денс, Елен Пешева, Артата Денс, Десислава Владимирова, Артефакт, Ирен Цаловска, Артефакт и Натали Йотова, Артефакт. Всички на първо място. Благодаря ви. Започваме групата Млада надежда. До 7 години. Първо място Дария Генова, Импулс, Белеград. Стандартни танци. Благодаря ви. Млади надежди соло до 9 години. Стандартни танци. 8 място. Мариелена Димова, Импулс 2008 Пазарджик.